И здравейте хора, аз съм Крис и днес сме в Hypixel с котото 05. Ти влезна ли? Абе. Ага. Опа, не, Вил. Добре. Имам един кит с 3 спинки и Stone Sword. Аз съм за той често. Окей. Аз искам да го... Може ли? Може ли меч? Еми той е един. Аз имам ябълка, годен. Той си фърли меч, той е много кух. Аре да ги претрепам. Ами не, защото имат... Тишо, не ни нагледат, айде да. Да. Чакай! Аз ще поемам топките. Аре бе, където колко ще скача, аз ще поемам. Давай. Там гледай някой среда. В момента никой. Давай, бързо. Давай, прави. То. Качаме. Чай да се ябълката. Аз съм с кирка, брат, проклетата кирка. Дай ми меча. Взех меча. Get damage. На колко си? Еми на фу. Почти. И радвам се, че... Виж го е. Аз имам. Виж го е, той е на малък човек. Знам кой иска да направи. Помни пътеката, иска да набуси. Изчакай. Не отивай. Абе, да ламя толкова. Виж го е, чакай. Внимавай, не дей. Боже, много сте налепи. То. Дай. И взех меча. Искаш ли някакво? Ами среда? Не. Ще умрем. Виж, те имат близове. Чакай, ще направя една лопатка. Близ, стреля! Да, точно искам да убия близа. Как? Ами с такова. Идва един! Чакай, възма. И той... идва двама. Идвам. Айде, идват! Тук са бързо! Спокойно не бей от тези. Да, бе, брат, ще ма бутници, разбира се! Що пак не, ще ма бутници, много ясно. Боже! Много ясно, ще ма бутна, бе, брат. Да. Разбира се, що пак не. Сама не провървя. Да, тък му щяхме да минем. Нищо. Още две нормално. Разбира се, че ти ще стане. Много се нервя, като е така някакви хакчета, идват. Не, то се знае винаги ще стане. Аз ако искаш съм долните два. Именно, аз знам. Един. Имам два меча. Ами да, един. За мен е... И съм... Аз съм... Това за ефти. Да, сега. Ай към тия, виж, те им навиждат. Аз ще... Не. Давай. Има топкит. Път има, те ще бутнат назаде. Аз взем за там. Внимай. Имат яйца. И колко ти иска да бута, нищо няма тъй. Абе не, смисъл няма да рискувам. Внимай, не, иска да те бутя отстрани. Чакай, аз имам топки, изчакай. Виж бе, дай цели. Дай! Няма свобода. Виж бе, То вика тъп. Айде ми се смачаха, че. Помощ на малко. Не ди. Чакай. Опа! Стрелят на, внимай. Дай, бай. Ето ти меч. Аз имам меч. Да, това е по-хубав. Чакай, не го чупи. Няма нищо не писа. Не, виж той отгоре ти пречи. Дай да го чупя. Готово. Някой настрелят, не дей тръгваш. Видях. Давай. Та даже мисля, че и слъмта няма да го кажа. Среда? Не, защото... Аре бе. Аз ще направя. Щам... Виж има... Чакай, ма! Човек, отдевай кнопека, бе!
Бах съм чук. Айде още. Сега Исланд мод, 2 Исланд мод. Още един път. Ама не бе, защото трябва да спирам клипа. Ще стане. Аре, човек. Оф, айде! Исланд мод. Аре, две инсейн мочи. И свършва клипа. О, един студентен мапа. Най-на. Да, и моя е добър. И той е добър. И моя... И на мен харесва. Този път пак аз съм долу, ако искаш. Да увереш двата честа. Абе нищо, то винаги долу са най-тъпитайте. Да, бе, най-тъпите. Я искам. Ти удари другия. Имаш ли някакъв друг меч? Даймонд. Друг? То го бутнаха. Не, нямам друг. Ти? То не, ти имаш. Искаш ли каска? Ела за каска. Имаш ли блок? Тая лоша блок. Я ми ги дай блоковете. Аз ще занимавам другите, докато да им дадем. Чакай, ама те имат... Давай. Аз ги занимавам. Няма целта. О, мага имат... Прибирай се! Прибирам се. Чай ще затуля. Точно и тук ми трябва опаска човек. Затули на малко съм. Я вече трепушвам. Шак. Довърши от пътеката, мисля, че. Ау! Довърши от човек. Вънса, човек. Пази. Ще умрем. Ела долу! Аз се качвам горе на дървото. Хвърлям познанка. Давай! Гей сега, чай, ще мисля познанка. Не. Да, разбира се. Обичай. Видя ли го? Да, омага. What? През блокчето! Това ако не е хакинг. Какво стана, бе? Кога влезна, бе? Та хора, това ще е последния. Аре, и после един нормал, моля. Да, айде, после един нормал и свършва. Аз съм за другите толкова. Та, ако искате... Не, после ще кажа. Трябва да внимаваме се, някой ще я намери. Аре, бе, човек, казах ти нещо! Брат, но комията пълна! Какво искаш, Diamond Sword или... Ето ти. Имаш ли меч? Не, нямам нищо. То ти бра! Ето ти меч. Виж сега, ще умре. То по-добре на ръж. Да, много умна да ръжка ми като тапанари. Добре, айде сега нормала и свършва клипа, защото вече стана ужасно много време. Някъде 30 минути. Да, 40 минути. Ще се някакви регащи просто. Та хора, това ще е последното. UHC. Клипа, сигурно клипа ще се казва рейджване в Hypixel на Skywars. Не, уинаря, сега победим. Аз съм долу сега, Добре. Там ще ти се паче да. Ще ни скочат отзаде. Разбира се да ти бъд просто. Айде, още една. Какъв е смисълът? Скача ти умираме. Не умираме, ама какво да се прави? И въобще, добре, ако ми се пани същия мап, човек, мам си. Направя го Исланд мод, че... Ей сега, какво вземаш? Взема кит снайп, на търпира, да мам си бъд. Инсейн бе, какъв Исланд аз говоря. Ужас. Що пък направо мап ми е любимия. То ми е любим. И утре, може би. Брат, искам да ти месна една задна познанка. Ето. Сега идвам, чакай.
става? Окей. Еми нищо, целия ги слух. Дай ми нещо, де! А, Дай ми меч поне, чакай, ще снайпер да ми. Меч! Искам меч! Ети кирка. Гащи! Човек ти имаше лък и всичко! Нищо. Дай поне лъка, де! Ето бе. На. Къде ми е кирката? Даже нямаме кирка. Ага, ето ти е кирката. Защита! Спарта! Да ги ръш? Не, още. Чакай! Нищо не виждам, че е помощ! Ще ма килни! Аз умирам, що пак не чуя? Брат. Умря ли? Ами че как? Що? Отстъпете, ръш! Спокойно, виж, убих ги. Ръш! Спеквай ме. Защото това е последното Skywars. Поне него да спечелим за Бога. Аз му парчуй си. То оставаше и лък да има. Аз игра. О! А сега, ето мам, взимам кнайф, взимам смокче. А сега ви да не чуя. Дори хубаво. Понори. То май има лък. Или? Да, мисля, че ще го излъжа. Ще му показвам тим. И... Как умрях. Ого, аз играм. Еми, ела на спална поне. Окей, хора. Спарта! Аз бях Крис и чао-чао.